И така, моите гости вече са тук при мен и започнахме да гадаем какви са възможните варианти за отпушване на процедурата. Визирам назначаването на нов служебен кабинет, макар и конституционалисти да споделиха вече мнението, че и при настоящия служебен кабинет, без назначаването на нов, на практика могат да се проведат изборите. Стояна Георгиева, главен редактор на Медиапол и политическият анализатор Боян Стефанов са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя отново в нашото студио. Какво се случи до момента? Ако трябва в едно изречение, знам, че е много трудна тази задача, в едно изречение да определите това, което наблюдахме през последните 48 часа, защото днеска продължаваме да очакваме още срещи при президента Радев. Какво беше това чудо на чудесата? Не, то не е чудо на чудесата, доколкото в някакъв момент вече проблемите на държавата с Певски, то започна да дава накъсо на съвсем други равнища и нали се стигна до там вече за неговото прокси вътрешния министър да стане проблем за назначаване. В този смисъл, можем ли да кажем, че това е битката между президента Радев и директно Делян Пеевски? Ами не бих казала, че да, те в момента са двете най-ярки фигури. Единия най-власт, така като властена институция, президента. Но все пак президент легитимира тази своя позиция с това, че той преди да назначи или да посочи служебен премиер, има консултации с политическите сили, те изразяват някакви свои становища, виждания и всъщност той по някакъв начин се предполага, че трябва да се съобрази или поне той така казва. В смисъл има някакво легитимно основание, но така бих казала, че освен продължаваме промяната демократична България, които да речем, че са обичайните заподозрени като политически опоненти и противници на модела Пеевски, не толкова на самата фигура. Сега вече там в този лагер се присъединиха групата на Доган, ДПС Доган, или както те се наричат ДПС без Пеевски. Виждаме така едни много странни констелации в сегашното Народно събрание. Така че, действително, нещата станаха доста се пообъркаха. Добре, ще влезем между другото и в темата за Движението за права и свободи, това на Доган, защото вчера имаме новини от там и всъщност изявление, макар и кратко, от Ахмед Доган, с не особено фокус и някаква голяма новина. Но след мъничко искам да ви попитам, защото аз продължавам да анализирам чисто журналистически в моята глава, откъде дойде тази огромна важност и ключова роля и толкова непреодолимо желание точно Калин Стоянов да е вътрешен министър и точно заради неговото заемане на тази позиция. На практика имаме вече две правителства, които се провалят. Първо беше ротацията, която се провали, и сега всъщност служебния кабинет. Защо е толкова важен той? Откъде идва тази важност? Според мен тя идва от мнението на партийните лидери, на самите партии и може би на част от обществото за евентуалното въздействие, което неговото ведомство МВР би могло да има върху изборния процес. Но не виждам принципност, защото Калин Стоянов стана проблематичен сега на този етап от дейността на служебното правителство, но не беше проблематичен при неговото преназначаване като служебен министър. Още по-малко изглеждаше проблематичен като редовен министър. И то тогава минаващ от квотата като на редовен ППДБ. Стана в един момент проблематичен министър, само да припомня покрай протестите срещу БФС и всичко това, което се случи. Нотариуса. И тогава всъщност скандала с нотариуса. Да, смисъл, то е проблематичен. Имаше, появиха се тогава, да. Как да не е проблематичен? Заради него се провали ротационното правителство. Чисто фактологично си имаше проблеми като редовен министър. Тогава защо е бил такъв? И имайте предвид, че аз разбирам на... Тогава ДПС и ГЕРБ го защитиха. Всъщност не се стигна до оставката му, която поискаха от ППДБ. Но ако е бил толкова лош, защо е бил предложен от Денков? А и вижте, в крайна сметка, при предишните служебни кабинети, които бяха конструирани по стария принцип, нали, по стария ред, който вече е променен, имаше министри на вътрешните работи, като Рашков, които оставяха много по-голяма следа от съмнение за въздействието им върху изборния процес. Също като казахте Рашков го назначава в ГДБОП, нали така? Не бъркам... Да. И
Според мен, ако са се появили съмнения, независимо от самата дейност на вътрешния министър, съмнения в самите партии, е редно той да подаде оставка, при положение, че е загубил тяхното доверие. Но пак казвам, самата хронология, как се стигна тук, не виждам принципът в нея. Иначе, да, от дет се вика от ППДБ през самия президент, през Бойко Борисов, който вчера ли ония ден също каза, че се присъединява към призива за неговата оставка. Да, не е допустимо да вдига им рук пред президентството. Това е редно по чисто политически и обществени причини, въпреки че самия Калин Стоянов, както пък се видя, има известна подкрепа в самото свое ведомство. Излязоха полицаи в негова подкрепа, но в крайна сметка той е политическа фигура. Да, има и доста разсъждения в посока на това какви са тези протести. Излязоха едни скриншоти с кореспонденция, с призиви за протест, подкрепа и така нататък. Влизаме в още една тема допълнително. Да, политизирането на полицаите да излизат на политически протести в защита на политически фигури, защото министъра е такъв, това е недопустимо. Какво е вашето обяснение за фигурата на Калин Стоянов? Дори да се абстрахираме от личността, защо този министър стана. Да, моето обяснение е, че тук има по време на така наречената сглобка стана така, че ДПС и тогава и всъщност Делян Пеевски придобиха някаква непропорционално голяма тежест или поне реалната тежест на Пеевски, която по време на управлението на Бойко Борисов той беше нещо като задкулисие, нали, така изглеждаше. И всъщност той излезе на преден план. Спомняте си, излиза, казва, диктува дневния ред, командва той, ония, какво да правят. И Пеевски излизаше буквално рамо до рамо с Денков в кризисни моменти. Да, всеки ден. И така и се виждаше, че общо взето той командва парада, той командва ГЕРБ, всичко. И някак си аз го дам на нещо там вече, че чисто личностно, някакво голямо его. След като се видя, че има проблем с Калин Стоянов съпротива спрямо тази фигура, дето се вика, те могат да намерят един същия като него, който да върши същата работа. На смисъл да бъде удобен на Делян Пеевски. Но се заинатиха и първо се провали едно много, много трудно сглобено ротационно правителство. Стигна се до назначаване на служебно. Пак същия Калин Стоянов остана. Сега, в МВР важно е кой ще е вътрешен министър по време на избори, защото има начини купуването, купени и контролиран вод да бъде... той никога не може, разбира се, да бъде спрян, но може да бъде ограничен. Може да бъде и насърчен. И мисля, че това е едно легитимно основание за притеснение. Тоест, тук разбирате аргумента на президента Румен Радев. Аргумента на президента и на други политически сили. А освен това, начинът по който се вижда, че Делян Пеевски по някакъв начин натиска копчета в държавата, и действително контролира институции като прокуратура, антикорупционна комисия. Вече към това нещо, като се сложи МВР. Последното, за което се повдигна в този ред на мисли, който споменавате като аргументи, правене на връзка между Калин Стоянов и господин Пеевски, е този сваления сайт Ново начало. Ами, сваления сайт Ново начало, но разбирате ли, ако за да обезпечиш някаква акция, операция, нали, каквото и да е, някакси МВР е важно. Това е силова структура, там е БОП, там има, нали, първично разследване и каквото и да е. Така че, вие забелязахте ли, че откакто започна конфликта в ДПС, нали, това за мен е така някакси вече е голяма перверзия, но изведнъж хората на Доган те излизат и казват как Пеевски използва институциите като бухалки. Ами той това го прави много отдавна. Медиите се използваше по този начин, когато още бяха негови. По този начин използва данъчни, използва антикорупционна комисия, използва кой ли не. И в зависимост от това, дали става дума за общински кмет, дали става дума за някакви други хора, в зависимост от случая, което е ужасно. Господин Стефанов? Вижте, в крайна сметка
какво ще стане в ДПС след тази битка вътре, зависи от изборния процес, който предстои. И Делян Пеевски, хората водени от Ахмед Доган, ще се опитат да се явят на избори и през този процес ще се види развръзката. Аз не мога да се съглася с тезата, че Делян Пеевски контролирал ГЕРБ. Защото ако за Делян Пеевски има, нали, съмнения за неговата задкулисна власт, то властта на Бойко Борисов винаги е била предкулисна. Това, което на мен ми прави впечатление, е, че той, водената от него партия, не са се опитвали да узурпират власт и институции, освен през изборен процес. Никога не е претендирал за власт, освен ако няма подкрепа. Не бих казал, може би, същото за ДПС, не бих го казал и за ПП и ДБ, които винаги се опитват, не го казвам свръхкритично, през техния активизъм, през идеите, на които са носители, независимо, че нямат достатъчна подкрепа, да диктуват дневен ред. Те не скриват това желание. Какво се случи? В предния парламент им трябваха гласовете, включително гласовете на ДПС, за да формират мнозинство и да прокарат желаните от тях реформи. Част от желаните от тях реформи на конституционно ниво на всичкото отгоре бяха съборени. Въпреки дълголетната утвърдила се практика на тълкуване на Конституционния съд, че подобен тип промени не е редно да минават през Народно събрание, а е необходимо друг орган, например Велико. И в крайна сметка тяхната недостатъчна сила и липса на мнозинство ги накара да търсят гласовете, водени от Делян Пеевски като шеф на парламентарната група на ДПС, което ги накара да влязат в прегръдка с Делян Пеевски, от което те страдат. И те се опитват по всякакъв начин да излязат от спомена за това, за това събитие, отново политически да градят, как да кажа, не червени, но някакви разделителни линии. Случаят с вътрешния министър е позиционно много удобен за тях. Но така или иначе ние отиваме на избори. Колкото по-бързо отидем на избори, толкова по-добре. И винаги си позволявам да кажа от екрана, по-добре партиите да са по-обрани и смислени в своята предизборна риторика, да не са прекалено конфронтационни, за да не пречат на сглобяването на мнозинство след това, за да не се говори за сглобки, за да има легитимни коалиции. Защото изключително острата предизборна риторика, която изкушава част от партийните лидери, защото те си мислят, че получават подкрепа по този начин, изглеждайки радикални, след това чупи преговорния процес и всъщност пречи на формирането на нормално, легитимно, редовно правителство. Те първо ще видим дали ще има някакъв диалог, за който между другото вчера призовахме Доган. Искам обаче преди да влезем в тази среща от вчера, да обсъдим и този интересен обрат, в който Делян Пеевски всъщност каза, ако този, как го нарече, полицай, един вид, че е добър професионалист, бъде отстранен от своя пост, аз пък ще му предложа да води листата на ДПС. Да. Това маскарад, те вчера маските паднаха и онзи ден. От една страна Калин Стоянов отива да протестира пред президентството и се така съвсем наистина политически... Имаше ли политическо поведение? Имаше политическо поведение и някакси сега вече наистина можем да навържаме, тук леко се отклонявам, цялата така, този сценария с Горица Кожарева, предишния ден в неделя вечерта, Калин Стоянов казва пред репортери на Кулата. Последно в петък сме предали всичките анализи, данни, не знам си какво. Да. И така и госпожа Кожарева вече решението си е нейно. И тя отива в понеделник и повтаря същите думи, че е била получила анализи, данни, справки. Тя ги проверила там като счетоводителка. Какво е проверила, какво е разбрала. И Калин Стоянов е незаменим. И след това тя отърчава в МВР, когато президента я отряза. И изведнъж, както казваше, че много независимо си е подготвила... Тя имаше обрат в позицията и че първо нямало натиск, след това има натиск. Не, аз я разбирам. Тя, тази жена, беше безкрайно оплашена, безкрайно несигурна. Сега, нали, цяла България вижда, че има акция срещу такива мощни фигури недосегаеми, като Румен Кайтански Вълка. И сега коя е пък Горица Кожарова, да не я арестуват нея утре за нещо. Тя е била дълги години в Сметната палата. Сигурно има какво да се извади, нали така?
И сигнал до прокуратурата, всичките тези неща. Отиването до президентството, воденето там на полицай. Премислен сценарий, режисиран, да, за на мен, на мен така ми изглежда. На мен абсолютно така ми изглежда, че това е един сценарий, който и Пеевски изведнъж, типа като виждаш сега каква е ситуацията с Калин Стоянов, не бива да го компрометираш пък по този начин, да казваш, че го искаш в листата си на първо място. А ако се подготвя наистина за политически проект, чисто като личност, която да се присъедини и да стъпи на политически активен терен? Самия настоящ служебен вътрешен министър. Да. Аз съм скептичен към такова развитие, макар че сигурно не е невъзможно. Но аз не смятам, че е хубаво и напълно легитимно през служебна власт да се продуцира такъв проект. Макар че при първите служебни кабинети на Радев, през служебните правителства на Стефан Янев, на практика бяха продуцирани лидерите на бъдещата партия Продължаваме промяната, като служебни министри. И ако щете, семантиката на това съчетание Продължаваме промяната беше свързано с дейността на президента. Кирил Петков го каза: вие започнахте промяната, ние ще я продължим. Те визираха като продължение на действията на онова служебно правителство. И в крайна сметка използваха тази институционална тежест, за да създадат политически проект. Той е за Български възход също. Да, абсолютно. Абсолютно, да. Но до в крайна сметка използването на трамплина на служебната власт за такова действие не води до нещо устойчиво, води до остро противопоставяне, води до взаимно блокиране на партии и на институции, до изключително бавно движение на самата страна напред. Това остро противопоставяне води до ниска усвояемост на средствата от Фонда за възстановяване и устойчивост с едни 3% усвоени средства. Тоест, това са едни загубени години за българското развитие. И да стигнем до вчерашното изявление на Ахмед Доган, защото то е отправено в посока на точно диалога, който трябва да започне между политическите формации. Всяка криза дава и шанс, можело да доведе до нова субектност, нови модели на поведение, нов тип политика. Витиевато, по-така глобално погледнато и не кой знае какво конкретно. Тривиално, бих казала, да. Някакво тривиално клише. По-важното от това видео и това изявление от срещата в Росенец е да се види, че Доган е в кондиция, че е в играта. И за втори път се пуска, между другото, извинявайте, че ви прекъсвам, негови изявления, обикновено да. Са писмени позиции. Защото ако следите изявление на ДПС Пеевски и на близки до тях журналисти, анализатори и така нататък, те някои открито поставят под съмнение Доган дали е в кондиция, дали въобще е в състояние нещо да прави, че едва ли не тези останалите политици там, като Рамадан Аталай, Джавдет Чакъров са си така от него име нещо правят и действат. Да. Така че според мен това са такива важни сигнали, които са по-скоро и към електората на ДПС и не бих се опитала да търся какъвто и да е смисъл в това изявление. Между другото, всички очаквахме и чисто журналистически се правиха такива прогнози, че всъщност бирката ще бъде с основна тема и задача отстраняването на Делян Пеевски. А самия Пеевски дори каза, че не очаква да има кворум и под съмнение подложи изобщо легитимността, като каза, че всяко решение той ще оспорва общо взето винаги. И дори за първи път артикулира и хвърли обвинение към Доган за питвайки го, всъщност каза, попитайте Доган къде са 30 милиона от ББР. Да. И тази война всъщност до къде може да прерасне и трябва ли да се отговаря на тези въпроси? Всъщност какво започва да се случва? Вадят се едни черни ризи, да използвам и аз едно клише. И до къде ще стигнем в този целият процес? Всъщност ще изчистим ли средата или напротив? В крайна сметка с цялата и важност това е една партия. Аз не знам
дали не и се дава много повече от дължимото внимание, макар че нали, партията е не случайна и интересна. Но гледайки общата картина, повечето български партии, за огромно съжаление, са в някакви тежки разделения помежду си. Виждате и в БСП какво се случваше. Айде, тя е отслабнала в момента, но не трябва да я забравяме или отписваме. Нали? Това е социалистическата партия. Продължаваме промяната Демократична България. Вероятно има нелеки разговори във връзка с формата, по който да се явят на избори. Претенциите, вероятно, на Демократична България, че са в паритет като гласове с Продължаваме промяната, които до момента са изглеждали по-подкрепените и по-силните. Да видим дали ще бъдат отстъпчиви към съответните места в листите. И че всъщност повечето български... Една партия, която се промъкна в парламента величие, имаше ядрен разпад за броени дни. Така че някакси самата партийна система на България страда. За добро или лошо, Възраждане, като че ли ГЕРБ са в най-добра организационна кондиция. И повечето партийни ръководства, айде на ДПС не знаем и кое е то, защото и двете групи претендират, че те ръководят, но и другите ръководства, пак казвам и призовавам, трябва да внимават дали да няма редовни правителства, дали отново да се ходи на избори, защото това е маратонско бягане, което те в тая кондиция няма да издържат. Защо се връщам на процесите в ДПС? Защото постоянно си говорим за модела ДПС, за мафия, което го чуваме от политическите играчи, за модела ГЕРБ, за какви ли още не модели, за корупция и така нататък. И след всичко, което наблюдавахме покрай отстраняването още на бившия вече главен прокурор Иван Гешев, покрай Мартин Божанов, нотариус и чудовищните неща, които разбрахме, че са се случвали в съдебната ни система, се чуя дали това е някакъв оздравителен процес на прочистване или тази утайка, това, което ще остане, пак няма да ни позволи да поемем в някаква друга посока. Ето, вие сама отговорихте на въпроса, с който започнахте предаването. Всички тия събития, които наблюдаваме, това са вече така от тая оттайка, която е натежала и от време на време нещо изплува на повърхността, защото има... Да, но съдебната реформа пак буксува. В смисъл, нищо не се случва. Естествено, че буксува. Кое да е мнозинството? Всъщност, аз мисля, че ДПС е една по-специфична партия. Тя има сериозно значение за българската политика. Ето в този парламент те са втора политическа сила. Не бих омаловажавала по никакъв начин. Се шегувахме, ДПС беше най-стабилното нещо в държавата, докато Пеевски и него не го опраска. Те се разцепиха. Има значение какво ще се случи там, как ще се развият нещата. Делян Пеевски придоби това непропорционално голямо влияние върху ключови институции, фигури в държавата. Говорим и за съдебна власт, говорим за регулатори, говорим за правителство, говорим най-вече и за силови структури. Именно с политически средства. Чрез започвайки от НДСВ, после през, ето сега вече и през ДПС. Ако няма политическо представителство, ако загуби този инструментариум, най-вероятно постепенно ще загуби и този контрол, който има. И това е важно. Сега, разбира се, стои въпроса, че след като самата система е до такава степен разядена, корумпирана и всичко останало, че има един човек, втори, трети, там някакви олигарси, които могат да я манипулират, дали няма да дойде следващия. Но дори да дойде следващия, то пак ще стане през някакви сблъсъци, ще има наместване то на пластовете. Този процес да теглим чертата оздравителен. Добре. Господин Стефанов, финални думи от вас. Само искам да кажа за нашите зрители. Всеки момент колегите ще пуснат и кадри. Преди буквално секунди, ето. Главчев е влязъл в президентството за среща с Румен Радев. Днес, пак повтарям, Румен Радев прави поредица от срещи. Не се наемам да кажа с кого точно от домовата книга, както самия Радев определя вариантите си по списък за служебни министри. Първия Главчев, той каза, че е готов да поеме отново тази отговорност. Вчера и
така Борисов отпуши процеса, като каза, това е възможността, Главчев да остане, да освободи по някакъв начин Калин Стоянов, да се назначи друг вътрешен министър и така. Финални думи, разбира се, може да вземете повод от това, което анонсирах току-що. Да, ами това, което и вие казахте, честно казано, звучи като разумен вариант. Тъй като Димитър Главчев ще е в неговите правомощия да предложи състав на Министерски съвет, може да се лиши от настоящия вътрешен министър. Но искам да акцентирам върху другото. Както и да се замерят политическите опоненти с, как да кажа, с компромати, с близости до олигархи и до задкулисия, не трябва да забравяме легитимното политическо. В България има поне две важни оси на противопоставяне. Едната е външно-политическата, геополитически, геостратегическа. Това беше основната ос за ротационното точно така правителство. Това, което наричах евроатлантическо мнозинство, което поддържа курсът на НАТО и Обединена Европа. Аз не крия, съм от хората, които смятат, че този курс е много важен за страната и много правилен. Вътрешно политически има разделение най-малкото по уста прогресивно-реакционно. Ето виждате какво стана с закона за ЛГБТ в училище. И според мене, извън всичките останали, пак казвам, обвинения в задкулисни връзки, по тези оси е напълно легитимно в един бъдещ парламент да се работи. И ако евроатлантическата ориентация на страната е важна За лидерите на бъдещите парламентарни групи, те трябва да държат сметка за това. И смятам, че чупенето на преговорния процес и несъставянето на разумна коалиция, защото без коалиция няма да мине следващо управление, е много опасно. Изключително опасно. Госпожо Георгиева? Действително интересно какво ще се случи, днес и как и правните съветници на президента ще изтълкуват казуса с Главчев. Дали той може отново да бъде назначен за служебен премиер, дали може въобще това служебно правителство да не бъде освобождавано, а да продължи. Само с един или да речем двама подменени министри. Действително интересно, защото ако трябва да бъдем честни, време за попълване на вакантните позиции в тези държавни органи, чието ръководители са допустими за служебни премиери, няма време. Освен ако Народното събрание не реши да започне някакви ударни процедури, наистина, те това могат да го направят. Има ли резон в това, което каза Борисов? Да не се бърза да се избира омбудсман, за да стане, т.е. да избираме служебен премиер, а после той да стане омбудсман. Значи Борисов е гласувал тази промяна в Конституцията. Даже доколкото разбираме, специално тези текстове за служебното правителство са дошли от тях. Не са ППДБ, са дали текстовете за съдебната власт. Докато в крайна сметка това, което се... Той е гласувал тази Конституция, в която, от която следва, че от тук нататъка вече всяко назначение на омбудсман, председател на Сметна палата, заместник председатели на Сметна палата. Това са хора, които потенциално могат да станат служебен министър-председател. От което, между другото, би трябвало и да следва, въпреки че не е изрично записано, че след като вече някой е дал съгласие да бъде избран на такъв пост, например омбудсман, председател на парламента и така нататък, той имплицитно се е съгласил, е дал съгласие, че един ден може да бъде служебен премиер. В такъв случай, сега, например, както Рая Назарян отива и казва, аз не искам. И няма не искам. Така че аз не бих се изненадала президентът да издаде указ на който и да е, на който той реши, защото наистина няма много голям избор. Без да пита, искаш ли, не искаш ли? Рая Назарян е единствената, между другото, от тази домова книга, която е избрана на поста, който заема, председател на парламента, след като е гласувана Конституцията и с ясното съзнание, че един ден може да бъде служебен министър-председател. Допускате, че тя може да излезе посочена в един момент за служебен министър-председател? То всъщност няма кой. Добре, едно изречение. Кратка вметка, много кратка вметка, подсетен от това. Аз смятам, че попълването на така наречената домова книга в момента би било по-екстремно, сега ще кажа защо. Това, което казва госпожа Георгиева, е вярно. Откакто са извършени промените в Конституцията, тези хора са потенциални премиери. И те са имали подкрепата на Народното събрание. Но тези хора преди всичко са избрани заради техните професионални качества и квалификация, шефа, да оглавят ведомствата, които оглавяват. И
би следвало, ако ритъма на Конституцията е нормален, те да бъдат избирани не в предизборен период. Защото тогава наистина ще излезе, че се сглобява по заобиколен път мнозинство де-факто за министър-председател и тогава наистина е логичен въпрос, защо не се е сглобило даже не в зала с мандатите. Даже в момента няма да е по заобиколен път, а ще си бъде и така чик-а-чик. Всъщност цялата аномалия в момента идва от там, че ние имаме прекалено много служебни правителства. В една нормална ситуация, когато едно редовно правителство си приключва мандата, идва следващото и много рядко се случва да има... Това няма да бъде кратко време. Да, няма да има тогава никакъв проблем. Да. Благодаря ви много за този разговор. Беше ми изключително интересно. Тепърва ще донаредим този пъзел. Не знам кога обаче. Имам съмнение, че още дълго време ще наблюдаваме разни процеси, но пък може би да погледнем малко по-оптимистично, че е нещо пък интересно, което се случва. Въпреки, че вчера си говорихме за дъното, което още трябва да го достигнем в някакъв момент и да почнем да се изтласкваме нагоре. Все още не сме го стигнали, очевидно. Съжалявам за израза, извинявам се. Уважаеми зрители, една бърза реклама и продължаваме напред с останалите ни теми. Да кажа и още нещо. Димитър Главчев на влизане не се е спрял при колегите ми отвън пред президентството. Така че очакваме изявление след края на срещата. Кога ще е края на срещата, ние не знаем, но пък ще се включим веднага на живо и ще ви предаваме всички изявления в ефира на Твоя ден. Останете с нас.